Нека да насочим ръцете си към тези дрехи тук отпред. Хората са си донесли дрехите, дрехи на свои близки, върху които да се помолим. И след това си ги приберете. Сега ще се молиме, след това като започнем, не се знае какво ще стане. Бог те благослови, брат. Ето това, което прави наистина тези дрехи да имат ефект, като се сложат върху болния, е вашата вяра. Защото Господ слага помазанието си върху тях и когато се съедини с вашата вяра, става чудо. Във вас, в роднините ви, в домовете ви. Нека насочим ръцете си в името на Исус Господи. Всички тия хора, които стоят зад тези дрехи, тези шишета, дрехи, книги, кърпи, каквото и да е било друго. Хората с въображение носят какво ли не. В името на Исус от Назарет ние прилагаме кръвта на Исуса върху всичко това. Както е писано, Той взе на себе си нашите немощи, понесе нашите болести. С Неговите рани ние се изцелихме. И всяка болест и немощ върху тия дрехи ние смъмряме и заповяваме да напусне. Всяка болест, всяка немощ, всеки дух, който тормози хората, вън в името на Исус, нека Твоят огън, Господи, да слезе върху тях. Изпълнени своята сила, живота свой ми да. Ти си живата вода в мен, не пресъхваш и зло. Утешител и помощник, нуждая се от теб, святи душе. Присъствието Твое сме, изпълни ми своята сила, живота свой ми дай. Святи душе, присъствието Твое сме, изпълни ми своята сила, живота свой ми дай.